Втора седмица Централно военно окръжие избира лицата на българската армия в Централния военен клуб. В тази годишното издание документи за участие са подали 15 момчета и 14 момичета, като командир на днешните участници, капитан трети ранг Станислава Тодорова, има своята мисия в конкурса. Водим така с командването на батальона една кампания по мотивация на личния състав. Не, че е паднала, нали, съвсем мотивацията на личния състав, но така на моменти усещаме, че демотивират се, изпитват някаква нужда, нали, да от нови начинания, нови преживявания. Може би тази пандемия от COVID, която през тези 3 години, аз тогава не бях при тях, учих във военна академия, но след като отидах, така личеше си периода на изолация, на липса на командировки в страната, научни мероприятия, спортни мероприятия през това време, и подехме една кампания. Тук не съм толкова заради себе си, даже изобщо аз съм далеко от мисълта, че дори старши офицер, нали, ще може да, макар че няма нищо невъзможно, да спечели такъв приз, но идеята е да им покажем на тях, да ги запознаем малко повече с това, какво сме правили. Не, че не си говорим през деня, говорим си постоянно, но те са страшно много и нямаме време да обхванем абсолютно целия личен състав с необходимото внимание и да им отделим времето, което искаме. Конкурсните правила няма предварително заложен брой победители. Всички, които покриват критериите на журито, ще бъдат избрани за бъдещи лица на армията, а на кандидатите, на които не достига малко, ще бъде дадена възможност да бъдат лицата от рекламните материали на окръжието. Мотивираме да участвам в конкурса това, че мога да покажа на моите близки, на моите приятели, на моите колеги, че нещата, които правим по ежедневие и не само, участието в различни мероприятия, различни конкурси, различни научни конференции, има някакъв резултат и показват някакъв реален резултат. Искам да покажа, че с труд можеш да постигнеш нещо, и смятам, че това е една добра начална стъпка към бъдещи кариерни развития. Как биха популяризирали българската армия, старшина Аврамова и старшина Иванова споделиха. Мисля, че е най-добре да се популяризира с различни агитации по различни градове и с, примерно, в училищата, като показваме на учениците и на тези, които имат желание да станат военни или курсанти, какво е и какво представлява нашата професия и с какво се занимаваме ние ежедневно. Бих я популяризирала чрез агитации дори в малките градове, в училищата, защото според мен и те също трябва да се докоснат до военната професия, тъй като аз съм от град Лом и в моето училище никога не са идвали на агитации военни, и бих искала това да се популяризира и да дойдат и в нашия град и в всички населени малки места, да видят какво е да си военен и да се докоснат до нашата професия. Лица на българската армия се провежда за трета поредна година, а интересът към инициативата набира все по-голяма сила сред военнослужещите.